Те, сега ще се опитам да обясна какво точно исках да ви кажа по телефона, като разговаряхме. Ето е вашата маска. Това ми е стара маска, която съм употребявала, и това е стара маска, която съм употребявала. Преди малко отворих, ето тази е нова, даже още не е разтваряна. Така, ето на пръв поглед, ако искате да видите разликата в вашата маска. Тази част е в долната част, овала, а тук върви нагоре. Изрязването горе-долу е еднакво. Смисъл при вашата е малко по-голямо. Вие казахте, че е 16 см. Тази е, тъй като виждам на опаковката, е 15 см. За ето тази говориме. Така. Това, което исках да кажа, е, че трите маски, тази е различна от различен производител от тази, са абсолютно еднакви като изрязване, форма. Ето виждате, както и вашата, само че при вашата след малко ще видим къде е разликата и защо се получава така. Ето дори и тази, наложена по същия начин, са абсолютно еднакви една с друга. Така. Тук при вас, ето е маската, когато наложиме, взимам примерно ето тази и я налагам върху вашата маска, за да прилепне правилно. Нали, взимам ето тази част, е абсолютно идентична. Ето, само че тук се получава в ъглите доста голяма разлика. И какво се случва, когато обърнем маската? Когато обърнем маската, нещата се получават. Ето, сами виждате, че овала си пасва, и ъгълът тук си пасва, и тук. Само че тази маска вече е с металната част отдолу, вашата е от другата страна. Де факто, вашата маска, правилния вариант, трябва да изглежда ето така, за да бъде носена, без да влиза нищо в очите на хората, без да е твърде голяма. Ето виждате, пасва си чудесно по размер. Това, което исках да ви кажа, е всъщност, че макета, модела, който ползвате, сте го обърнали. Това е. Иначе, че е по-голяма, малко по-голяма е, но те, така или иначе, тази част тук лесно може да бъде коригирана по всякакъв вариант, без никакъв проблем. Това исках да кажа. Благодаря.